приятели, сега ще ви покажа един от изборите, които може да направите за маски за пречистване на мръсния въздух, който дишате. В случая това е много подходящо, ако използвате велосипед в градски условия, както съм аз, примерно. Ето вижте моя велосипед. Не е задължително да се намирате в столицата, сега в по-големите градове въздухът е доста мръсен, прашен и така нататък. Затова, ако ви се налага често да използвате велосипеда ви в такива условия на мръсен въздух, ви препоръчвам да използвате тази маска. Обикновените, които се намират в аптеките, имат ефект първите 15 минути и то не може да ви предпазят от всичко. Виждате тук за какво става въпрос. Хубавото при тази маска е, че издържа 2-3 месеца с един филтър, в зависимост от това колко често използвате вашия велосипед или колко често използвате маската в такава среда, в която има замърсяване на въздуха. Ето какво представлява и самия филтър. Филтрите са 4-5 лея. Виждате за какво става въпрос. Това е част от системата. Освен това, тук има и активен въглен и още допълнителни неща, които подпомагат изчистването от вредните вещества във въздуха в доста голям процент. Маската става за абсолютно всякакъв размер на лице. Посредством тази лепенка може да регулирате маската точно по вашия размер, така както ви е удобно. Хубаво е да е добре пристегната, но не прекалено. След малко ще ви покажа как се поставя и как стои на лицето. Виждате, тук има щипка, за да може по-добре да се прикрепя към носа ви. Малка, компактна, може да направите е така и да си я приберете, примерно, в джоба. Нека да видим сега как се поставя тази маска. Виждате колко е лесно. Може да говорите с нея. Поставя се много плътно. Диша се лесно и наистина е една от маските на пазара, които са с добра цена. И разбира се, които са ефикасни, което е най-важното. Е, приятели, ако видеото ви е било полезно, дайте един лайк и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много интересни видеа. До скоро!